Продължаваме по темата. Възможно ли е след натиск от страна на Вашингтон да сме изгонили руските дипломати и служители на посолството? В студиото вече е Иван Анчев, дипломат и специалист по национална сигурност. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Анчев, възможно ли е да има натиск? Защо някой да е казал от страна на Вашингтон, на ухото на Кирил Петков, изгони 70 души. Нещо, което чухме вчера от думите на Лавров. На днешно време всеки може да каже каквото пожелае, разбира се. Такава е средата, в която живеем. Но моят вече сериозен отговор е, че не. Това не считам, че е възможно. Първо, защото България е суверенна държава с свободно избрано правителство. И второ, защото в рамките на съюзите, в които ние членуваме и участваме, подобно поведение и подобни взаимоотношения не са допустими, не са практика. Добре, защо е точно сега? Вие отговаряте ли си на този въпрос? Защо по този начин? Аз бих казал, защо чак сега? Защото това трябваше да се случи много по-рано. По всеобщо мнение на хората, които са в тази сфера, се знае, че Руското посолство, посолство на Руската федерация до голяма степен действа като разузнавателен център за целия регион, за целите Балкани. Така че тази несъразмерност в броя на руските дипломати или служители в посолството е очевадна и тя трябваше да бъде, рано или късно, трябваше да бъде постигнат този поне привиден паритет, който има между българското посолство в Москва и това, което е в София. А беше направено по правилата? Когато говорим за реципрочност, например, защото ето към този момент не знаем имало ли доклади от страна на ДАНС. Аз приветствам политическото действие на премиера в оставка Петков в това отношение, но считам, че имаше до голяма степен неправилно отиграване на ситуацията. Пропуски, така ли? Пропуски, то големи, да, защото се остави впечатление или поне беше допуснато да бъде разглеждано едно такова действие, като едва ли не взето спонтанно от неговите политически опоненти беше казано, че взето такова, на някаква гара в Украина, да, и така нататък. Останахме. В българската държава има достатъчно механизми, достатъчно органи, които могат да излезат с подобно решение, вместо да се крие зад някакъв доклад или зад някакво виждане на служителите от МВНР. Тоест, това трябваше да стане в институционалната рамка на съвета по сигурността при Министерски съвет, който е един орган, в който има достатъчно добро представителство на всички държавни служби и органи, които се занимават с националната сигурност, и да бъде взето като институционално решение от този орган. Всъщност, ние не знаем дали е имало такова взето решение, защото към този момент, пак ви казвам, не знаем дали има доклади от страна на ДАНС. Говори се за устно изброяване на имената от страна на премиер в оставка на председателя на ДАНС убеден, и така нататък. Че нашите служби имат достатъчно информация за разузнавателната дейност, не само на руското посолство, и на всички посолства, които биха могли да развиват подобен тип дейност срещу нашата държава. Защото в противен случай, ако те нямат такава информация, то означава, че те само харчат парите на данъкоплатците, без да има някаква видимо отражение в тази насока. Но аз бих искал да направя една кратка ретроспекция, какво случва на Балканите през последните години, каква е активността, която е установена по категоричен начин на руски представители в тези държави, и да си зададем въпроса дали центъра не е именно в България на подобен тип дейност. В края на 2016 година имаме опит за държавен преврат в Черна гора срещу премиера Мило Джуканович, в който бяха явно уличени двама представители на ГРУ. В началото на 2017 година имаме разбиване и нахуване в македонския парламент и тогавашният кандидат за премиер господин Зоран Заев беше дори наранен. През 2017, средата на 2017 година, имаме установен категоричен опит за вербуване на висши офицери от Генералния щаб на Гърция и митрополити от Гръцката православна църква, което доведе дори до отмяна, и трябваше да бъде посещението на Лавров, трябваше да бъде по-от 200 годишни на установяването на дипломатически отношения, то беше отменено. Та до 2019 година, когато представител на ГРУ връчи плик с пари на сръбски високопоставен офицер, което беше разкрито по категоричен начин от Белинкет. В такъв случай те дори произвършат разузнавателна дейност спрямо своите най-близки съюзници, каквито са Сърбия. Та какво остават? Не разузнават в България,
Това ли искаме да внушим? Добре, а пропуск ли, преди да заговорим за това как работят българските служби, пропуск ли, че такъв доклад не е пристигнал в деловодството на президента? Вижте, аз вече не мога да коментирам неща, които са вътре в самата институционална рамка, но по принцип, по закон, службите трябва да информират тримата големи в държавата в еднакъв обем. Да, това ви питам. Да, така че ако няма такъв доклад, да, това е нередно и това е пропуск, волен или неволен. Добре, как работят службите ни? Защото вече дни наред се говори за пробив. Аз съм бил част от тази система немалко време, поради което не очаквайте да хвърля камък. Най-малкото срещу моите колеги, с които съм работил. Аз съм работил и в МВР, и в тогавашното НСС, което беше пак в системата на МВР. Днес междувременно е празника, професионалния празник на МВР, да честим на всички мъже и жени в министерството, които работят в полза на България. Убеден съм, че те са точно такива. Така че от тази гледна точка аз се надявам, че нашите служби не са пробити, защото ако те са пробити, то това вече е много страшно за държавата и за нацията. Аз съм против това всеки един политик да се опитва да си решава своите личностни политически въпроси, използвайки службите като изтривалка. Но в същото време не бих искал... Но това ли ставаме свидетели, отварям скобата? Ами аз мисля, това е било факт винаги през годините на прехода. Винаги било факт в малко по-голяма или по-слаба степен. И сега ли след критиките, които чуваме към военно разузнаване, към ДАР? При това ясно поляризиране на обществото, това е вече още по-видимо. Преди много години, в 90-те и в първите десетилетия на 2000-та година, когато беше така нареченото двуполюсен модел, политически модел, беше много ясно. Днеска са БСП, хора, които са малко или много присъдружни към тях, бяха в това. После бяха СДС и така нататък. Докато днеска в тази абсолютно аморфна политическа среда, в която сме ние, всеки се опитва по някакъв начин или да използва службите, или, което най-лошото, части от службите, от средни ръководни състав на службите, да се докачат до някои от политическите сили с цел професионално израстване. Това трябва да бъде категорично прекратено, как? И ако въобще съществува. Как да се прекрати това? Ами, защото сме го виждали, имали сме съмнения през годините за това, за което говорите и вие, господин Данчев. Да, абсолютно. Това е, както се казва, общоизвестна истина. Всички знаят за нея, но никой не го изговаря, защото в момента, в който го изговориш, ти ще бъдеш обект на най-малкото на дело за клевета, нали, което може да бъде заведено. На първо място трябва да се постигне един политически договор между политическите партии, ако това въобще е възможно, защото не виждаме, че са крайно разпокъсани. Казахте преди малко вътрешна употреба за пред електората, за това да се увладеят служби, така нататък, бухалка. Втория механизъм, който би могъл да бъде, е да се направят, аз отдавна съм радетел за подобен тип, защото това нещо го има в западния свят, да бъде направен един граждански борд, който да контролира службите. Не да контролира в детайли оперативната им дейност, това е недопустимо и не трябва да се допуска да бъде направено, но да се контролира характер и същността на тази дейност. Какви са техните цели и задачи. И не на последно място трябва самото правителство то да формулира целите пред тези служби. Защото в момента аз съм силен скептик, че правителството е формулирало целите, пред което е било от нашите служби. Тоест, те трябва да знаят за какво работят, освен, нали, за България, но с каква цел, какви са дългосрочните цели, защото оперативната дейност, тя е дългосрочна дейност. Ти не можеш да планираш нещата от днес за утре. Няма как да стане. Трябва хоризонт в порядък на 10-20 години, вероятно. Минимум, поне 10 години трябва да бъдат напред. Окей, ние в момента знаем, че сме членове на НАТО и на Европейския съюз, обаче при тази повсеместна хибридна среда, в която ние живеем, непрекъснатите заплахите, които са асиметрични по характер, непрекъснато се променят и трябва да знаем откъде идва основните заплахи за нашето общество. Ето сега е военно разузнаване, иска доказателства. Преди малко казахте, вие някой може да каже това е клевета и да осъди тези, които говорят. Пак се връщаме на това. В момента, в който политиците започват да преразказват какво се случва на закрито заседание на съответната комисия в Народното събрание, дори без да изпадат в детайли, за да не попаднат под ударите на закона за защита на класифицирана информация, нещата вече са в графата нередни, да не казвам недопустими. Каквото се случва в тези комисии, те затова са именно закрити комисии, затова вътре са хора, които имат специално ниво на достъп, трябва да остава вътре. Трябва да остане вътре в тази комисия. Други въпрос е, че по силата на парламентарното представителство в момента аз съм
силно така скептичен, че някои от тези членове на тази комисия няма да изпипкат веднага в руското посолство, което да докладват, видите ли, какво ние знаем срещу вас, братушки мили. Но това в момента няма как да се промени, уви. Ако се закрие посолството, това значи ли... Аз не вярвам, че се закрие посолството. Директно късна дипломатически отношения. Не вярвам и ще ви кажа защо. Защото ако се закрие посолството, първо, Русия се лишава от един добър плацдарм за влияние върху България. Те това го правят вече десетилетия наред. Дори го правят от възраждането на българска държавност. Ние го позволяваме, господин Анчев, нали така? Ние го позволяваме. Ние го позволяваме, да. Именно защото службите не са уверени дали имат политическия гръб, за да развиват това, за което са предвидени като пазители на обществото. Второ, ако се закрие посолството на Руската федерация в София, това ще бъде ясно признание за неуспеха на цялата тази, на всички тези усилия за този руски мир, който трябва да бъде наложен не само в България, в целия регион. Аз считам, че това нещо трябва да бъде разглеждано от руска гледна точка като един личен неуспех на посланник Митрофанова, защото тя дойде именно с тази мисия да унижава максимално много българския народ, да унижава българската държава. А мисия да покаже, поставена и от Путин ли? От Кремъл? Да, именно не изключвам именно от Путин и от господин Лавров, защото това е точно визията на управляващите в Кремъл в момента, да се покаже, че ето има такива слаби звена като България, следващото слабо звено, което може да бъде намерено в региона, именно Република Северна Македония, Босния и Херцеговина и така нататък, да дестабилизира Балканите с цел дестабилизация на целия Европейски съюз. Така че това е една целенасочена и преднамерена политика, която се следва в България и аз в никакъв случай не бих упрекнал за това българското правителство. Трябваше ли по-рано тогава да поискаме да бъде изгонена госпожа Митрофанова, защото се чуваше от политическите среди и това? На госпожа Митрофанова бяха дадени няколко много ясни на дипломатически език сигнала, която тя не пожела да... Т.е. тя ги е разбрала, но не пожела да бъдат взети предвид. Най-малкото отзоваването на посланник Кръстин, на нашия български посланник от Москва за консултации в София, това автоматично води до същото нещо от срещната страна. Посланник Митрофанова реши не само да остане в София. Не видяхме тази реципрочност. Да, допълнително от това си позволи и крайно обидни реплики и определени от фейсбук страницата на Руското посолство, от нейните медийни изяви и така нататък, разчитайки именно на тази пета колона, която Москва тук си отглеждала още от времето на Драган Цанков и Петко Каравелов, преминавайки после през всичките комунистически функционери, че видиш ли тази част от българския народ ще бъдат представени като добрите, унеправданите, а пък другите, които са малцинство, а те слава Богу не са малцинство, защото проевропейската част от българския народ е 70%, също 23, 25, 27%, които са малцинство, които са подвластни на англосаксонците. Това сега е едно ново определение, което всеки един, който е малко или много съпричастен към кремълската риторика, обожава да използва. Аз бих казал, че аз не съм англосаксонец, аз съм един българин, който обича своята родина и знае каква е зловредната роля на Русия през годините назад, стигайки не само до 1878, а и много преди това. Господин Анчев, на финала на нашия разговор ще се възползвам от това, че сте тук да коментираме стрелбата в Чикаго. Как се стигна? Поредният трагичен, безкрайно трагичен инцидент. 6 души загубиха живота си поради лудостта на един човек. 22-годишен при това. 22-годишен с явни някакви отклонения, които са очевидни. Защо само, го казвам? Той има оръжие, дадено му оръжие. Защо го казвам? Да, защото при последната инициатива на президента Байден, която е двупартийна, в смисъл и от двете... Контрола на оръжието. Да, беше именно това да се сложи по-строг контрол върху достъпа на лица под 21 години, на психически нарушени лица. Но това е един извечен въпрос в американското общество. Вече 231 години, откакто е приета втората поправка в Конституцията, въпросът за оръжието е изначален. Той е про и анти. Аз считам, че нещата в Америка ще продължат да бъдат по същия начин, защото вече дявола отдавна е изпуснат от духа, от бутилката.
Аз съм говорил с представители на американските служби, ATF, службата, която отговаря точно за контрола върху въоръженията, и те са ми казвали, че ATF не разполага с база данни кой какво оръжие има. Това не е възможно. Те имат база данни кой няма право да има оръжие, но сами разбирате, че при 320 милиона души население все може да се получи някоя грешка и за съжаление това плащат за живота си невинни хора. Всеки един живот е ценен, но когато пък за деца, за жертвите е три пъти по-тъжно. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Иван Анчев пред The New Tuner. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.